Петър от Люлин. Връщам телевизора от минала Защо? Изгорял. Оплакване към дядо Коледа, защо смарт часовника ми не рапти. Издържа около 2 часа махимум. Купих си проектор, който дори не ми позволи да си пусна забранения филм, който... Павлин. Купих ютия на жена ми, която не глади моите ризи. Какво да правя сега? Няма как да разваля празника на толкова много хора отново. И какво пък да се добере на тези SmartX BG? Да взема тая Коледа поне да получа едно благодарствено писмо. Лиляне, тази година ти ще получиш най-добрия смарт часовник. Смарт гривна Xiaomi. Батерията на Xiaomi Mi Band 9 издържа 27 дена. Лиляне, а на всичкото отгоре, при теб ще дойде на цената от 84 лева и 90 стотинки. За Ивелина, чисто нов проектор Blitz. Това е един LED проектор с Full HD резолюция 1080 пиксели, осигуряващ ясна и кристална картина при разстояние на прожектиране от 1,5 метра до 6 метра. Устройството поддържа Wi-Fi и Bluetooth 5.0 свързаност. Вграденият 5V високоговорител предоставя качествен звук. Тук си има AV, HDMI, USB, нали всичките там блебе. Следващо. Предложение за моя приятел Павлин. Центърът за гладене. Не ютия, то си е центъра за гладене, бе. Той е един своеобразен мол за гладене. Това е Tefal Pro Express Ultimate. Позволява ефективно гладене, да не кажем изглаждане, дори и на най-упоритите гънки. Със своята мощност от колко? 2600 вата. И налягане на парата от 7,5 бара. Резервуарът за вода е с капацитет 1,9 литра. Лочата с покритие Durilium Glide позволява да гладиш плавно. Този Tefal, виждаш ли, има функция за автоматично изключване. И сега за Петър сме подготвили един 50-инчов телевизор UHD 4K LED. Да не говорим, че спокойствието ти е гарантирано. Нема гръм, нема пук, има само кристална хубава картина.